кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Наградата «Хижа на годината» в категория «Най-чиста хижа» за 2023-та заслужи хижа Беласица, която се намира над град Петрич. Сред завидна конкуренция на номинирани в кампанията дойде дългоочакваното признание на фона на положен огромен труд за поддържане, обновяване и развитие на хижа Беласица през последните години. Превърнала се в любимо място не само на петричани, а и на туристи от цялата страна и чужбина, които преоткриват планината над Петрич с домакинството на едноимената хижа. Наемателят Емил Куз, който в момента е в чужбина, разказва за удоволствието да получиш това признание. Ами с голяма усилка и много удовлетворение за получената награда, за това, че хората оценяват нашия труд и гласуваха за нас, за да спечелим тази награда, защото все пак гласовете на посетителите на хижа Беласица ни донесоха тази награда. Това още по-голяма отговорност ли е пред вас, господин Кузманов? О, да, със сигурност. Това не е нещо, което е крайна крачка, а това е следващата крачка към нашия успех и нашия план, за да поддържаме и развиваме хижа Беласица. Очаквана ли беше за вас тази награда? Ами, няма да лъжа, че не беше очаквана. Очаквахме да се преборим поне в едната категория, но с толкова много конкуренция в добри хижи в България, не бяхме така на 100% сигурни, че ще успеем. Как се постига това една хижа да бъде най-чиста? Ами с много труд, много помощ от целия персонал и екип на хижата и ежедневни усилия. Научиха ли се планинарите, господин Кузманов, да опазват хижите? Учат се. Имаме много напредък. Не мога да кажа, че сме се научили на 100%, но има много промяна за годините, които вече стопанисваме хижата и наблюдаваме развитието на планинарите и на хижите в България. От тук насетне целите ще бъдат да се затвърждава в имиджов аспект всичко хубаво за хижа Беласица, предполагам. Естествено, и само да надграждаме и дано другата година да вземем първо място и в други категории. Номинациите в отделните категории на кампанията «Хижа на годината» бяха излъчени от уважавани в планинарските общности неправителствени организации, които притежават експертен поглед върху процесите в планинския туризъм и състоянието на хижарската база. Над 25 000 са гласували в кампанията «Хижа на годината» 2023. 8 бяха категориите, в които имаше номинации и една от големите награди вече е в Петрич. За хижа Беласица и наймателят Емил Кузманов. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.